една лента, права колонка. Караме бавно. Окей? Абе, махай се, Трябва. махай се, защото е защита братянето. Не, отзаде не са наредени както трябва. Има някакви мръсни бакуци, махнете ги оттам, разкарайте ги да не ги разкарам аз. Потегляме началник. Не троли бе, букук. Чакай, ще ударя колата, ще го уволня. Какво е това голямото разстояние между лимузината, прасето и патрулките пред него? По-спокойно карайте, по-спокойно. Чакай, изчакваме се, давай, изтегляме се бавничко, спокойно. Спокойно, давай, бро. Ми първо трябва бързо, защото има няколко минути. Когато репилото са неорганизирани лапета, няма как да са. С извинение и без извинение към всички под 14 години. Дай кобата, че ще възмачиш това. Така, влизаме от насрещното. Някой нещо да има против? Не, щом сме ме интересува. Давай. Светлинен сигнал. Дидо Аврашев, пусни си светлиния сигнал. Да не изявява. Всички се изчакваме, влизаме заедно. Докато всички не сте наредени както трябва да не влизаме. Защото ме интересува, ако ще да дойде депутата, папа. Бе, какво? А тая кола... Тя бе, брат. Всички, както трябва ли сме? Я виж лимузията, виж лимузията. Мокни бе, брат бе, мокни! Смоля, питам. Стоп. Трябва спира. Абе, така ли са спира, бе, да теба майките на тебе, бе? Дидо Аврашев. Шефе, той ме блъсна какво Дидо Аврашев, бе. Абе, стига си се обяснявал, бе. Продължаваме. Къде на те ли гръв сега? И къде? Къде е този малък сдухан педерас? Сдухан педерас. Ето го спада до мене. О, чакай, спирай, че сега. Има някакъв мерцес за Мале, гледай, корвет, брат, зад нас. С лимузината какво прави? Гледай. Мате, толкова го няма да шукал. Къде отиват после лимузината? Какво прави този лигло? Така. Виж го. Давай, 3 патрулки, чак тогава с лимузината. Дай. Пуска, какво прави? Чакайте се, спираме, намаляваме. Дидо Аврашев не Мале, какъв то самолет? Момче. Мале, брат, къде на всекъде куки. Така, напомням. Прасе, 3 патрулки, лимузина, патрулки, прасе, патрулки. Бе, толкова ма дразни, той ми да бие рязко спирачи, как му да превида. Тус како пре назад имам, брат. Летяща кола, бе, копеле. Абе, човек. Той с лимузината е едно тук. Трябваше аз да карам тази лимузина. Абе, какво бъде ще искаш задачи ли, бе, мършо? Мокни, бе! Колеги, аз пак съм пямко, между другото. Мокни, не ме интересува. Брат, ще те делитна, аз ти казвам. Ма какво прави то, бе? Абе, ти отпред двамата ми спира да блъскат. Намалете. Шефе, Не спирайте, просто намаляте. Добре, давай. Имате пълното разрешение да откривате огън по всеки един човек, който се пречи. Аз ти правя. Само от пасажирите, а ние повечето сме сами в кола. Едната да изчака. А то пияния шофьор да отбива в десно веднага да отбива в десно. Това е ляво, бе, тапанари, не мърдай, гаси тука и не искам да те виждам повече. Бе, махай се с това, бе! Просто включкайте. Давай, продължавай. Неков скъстам кабута, бе. На мен ми изгъсна колата. Така, аз се оттеглям. Сега им разказах играта на всичко. Абе, виж как стрелят, бе! Виж какво прави, Продължавайте без. То с... Колата ми отказа. Името. То с къстъмката ми гости. Колата ми отказа. Нападат.
Напад кмета май. Кмета го няма. Не, добре, изроди! Абе, стрелят от колите! Окни, стига стреля! Ама ние не стреляме, те стрелят по нас. Колега, качвай се. Брат, аз едва карам с 30. Кой ви блъска отзаде, спираш, гърмиш го и продължаваш. Не нужда да спреш. Даже от колата ти давам разрешение да го разстреляш, ако те блъсна още веднъж. Какъв е то, бе? Отбийте го, отбийте GTR, отбийте GTR. Отбийте GTR-а. Блъснаха ме. Дръжте го далече от... Падна GTR, падна горе. Продължаваме, дръжте го далече. Който влезе в конвоя го отбивате веднага. Това не е сериозно, аз ви казвам. Продължаваме. Който е далеч от него. Излезте тук. Ясно. Дали ще го конна това с... лекция ли са? Браво, бе! Крадете кмет. Ясно. Значи това, който прави карва, пита да му се... Отвеждайте се. Се ви донеси коли. Оп, внимайте, кола. Падна, убих го. Аз казах ли ти да не ме следваш, бе? Са, бой ли си е, не? Нека влиза. Мърде. Точно изцяло, бе, брат. Шипове, яко. Оставам шипко. Да, бе. Брат. Да, зачем бронзират? Не много. Какво се случи, бе? Елате, бързо. Около. Аз не съм на смяна и не мога да пусна в 6 минути. Мати, тежко е бутир, бе. Така кола е, пуста. Моите, какво искаш за колата? Брат. Кой е, брат? Плякала ставам. Не е мой проблем. Брат, ме гръмнаха! Аз клякам да си слагам жилитката, братли, героя ми се изправа! Дай, убийте ги! Еко мамичката му ще. Така, стой, идвайте, полицаи бързо, влизайте и тук са строяйте полицаите, веднага абсолютно всички тук до мене. Абсолютно всички. Ма скри се там въгъла, брат, спри се да не те снайпят нещо. Искам да те пазим като очите. Той ще пази, той малкият не може да се опази сам. Добре, какво се случва? Мога ли да попитам?
Как си в офиса, седа си в офиса, пиша документацията на кмета, оправям я. И чувам стрелба, чувам ракети, чувам гърмеж. Уиджи, я бях от тук. Дай че правим роплей, бе, дай че правим роплей. Много ясно, брат. Аз си. Ролплей правил той. Всички вътре, защото ще бъдете уволнени. Всички. Добре, има ли шеф някъде? Аз съм шеф. Благодаря. Дайте да влезем в това, защото... Искам абсолютно всеки един да е вътре. Ако видеото някой намъка, уволнявам цялото РПО, не се шегувам, ще останем без персонал. Маршалаци влизайте, ще ви еба майката. Разбирам, че нали извън вашия контрол, някъде седа си в офиса, пише да нас кмета 10:30. И изведнъж чувам стрелби, ракети, коли, гърмежи, какво се случва? Нападение, господин, има нападение. Получихме сигнал, че искат да убият кмета. Уйди, бе, чакайте, бе, къде? На покрива са. Аре, мане, дай снайпера, също пръст. Имаш снайпер, видяхте, че имаш. Фак. Виждам колко е брониран, напроси се бронира. Ученици с кмета, бе, какво правите навънка, бе? Ме бе, да задата, бе, брус! Дайте ми снайпер, реса ще го правя, дайте ми снайпер. Някой моля снайпер. Дай ми снайпер, реса ще го правя. Сбирайте се, веднага, сбирайте се. Реса ще го правя. Той сервера върне на пончики, брат. Айде, готово, стига, не се стрелите, нямат право. Айде нашите. Айде, нашите. Елементарно. Ама, Джон Уик. Искаш сега се превърна в Симпсън. И аз се превърна в Мики Маус. Кой се превърна в Оптимус Прайм, ли? Мики Маус също става. Оптимус Прайм. Сокиче, хвати! Оптимус Прайм. Колега, стой! Качи се. Давай, камък, бързо. Още двама се качват и хора. Дай. Сега ли сме чули? Всички козируете тук, чакайте, ние седно. Толкова как задържа. Няма да козирува. Добра престрелка свалих поне 5-6 човека. Добре, бе, стиги. Те са ми дикваха абсолютно всичките. Те са ми дикваха абсолютно всичките, брат, това е дете с астма вече. Дойди, Остана, бе. не мой проблем. Брат, кръща ми е. И на мене. Бати тъпия сървър. Вой, пуснал тук канал, бе. Аре, мютнете се всички просто. Всички мют, който е полицай. Сашо, ни бе да ти ема майката, тъпа! Асасине. Това не бях, аз мога да се закълна. Сашо беше. Не беше Сашо. Асасина беше, видях го. Аре, казвай за какво сме тук всичките. Ми Веско да казва, той извика. Ви извика. Аз да казвам. Веско! Аре, стига, бе, бате! Дойде. Нали се дръжте малко по-сериозно или да левкам, какво ми се лигава? Ай, мога вече мога да шам повече, бе. Стига да... Ма не, махни го то, какво ми се чепати тука? Джамал, мамал. Оля, Миге, опен Мирадор, бе. Това ще арестуваме. Абе, господин полицай, то си къде? Аз иде с станцията му кажи. Господин полицай. Не, калата ме вика за кметска кола. Ние тук правим събрание на полицаите, на прокурори, той е кметска кола. Абе, мълчи малко, Че всички полицаи до момента са запознати с това, че има заповед от заместник министъра, ако не се лъжа, заместник прокурора. Същия.
Последно предупреждение. Тъй като всички напуснахте арпи сцената от главен и направо си казахте нека умира той. Което ако се беше случило в реалния живот, директно щяха да бъдат уволнени, санкционирани и така нататък. Общо взето беше доста непрофесионално. Сега ролплей като цяло. И горе-долу, това исках да ви кажа също така, наличието на последно предупреждение. Това скарах моите пътно, че ми се тежаш на срещното им. Ти няма да си мислиш? Благодаря, да. Не знам, вие нещо друго казахте ли? Не, но има нещо, ако трябва да ви кажа. Добре, вижте, аз разбирам, нали, тъпо е някой да идва да ви контролира, да ви кажа, трябва да се стейнете и такова. Напълно го разбирам, изпитал съм го с Джънкса. Обаче, да, аз лично и като полицай съм го изпитал. Обаче наистина, това, което днес се случи, отиваме, трябва да раздадем коли, отиваме на оговореното преди това място и полицайите нали спираме окей. И полицайите почват да ограждат и почват да стрелят всички, които влизат. Добре, Веско шеф, ще го видим Веско шеф. Да. Добре, ни отписай, не съм си казал да говориш. Защото след малко ще стане на архиш, почват да кажат, ама Веско. Вижте, какво става брат, какво? Тус идва при мен и ми обяснява брат, че Джункса, който няма нищо общо с полицията, му е казал, че ще го уволни. Да, ще го уволни. Стой, тук ще разбереш. Просто но си ми отнимате, защото говори важни неща. Окей. Така. Знаете, предполагам повечето, запознайте се с аз да си отъй. Да, но... Предполагам, запознати сте с какво е гейдинг, какво е министерството и как бачкат нещата там. Вие сте полицаи, чели сте си конституцията, чели сте си кодекса на наказателния кодекс, гражданския кодекс, защото ако не сте ги чели, лошо. Как сте полицаи? Той е белязания с подкопи и ги вкарва. Така, министерството на каквото и да е, всяко едно министерство е над... Не, ще да си говоря, чакай че. Така, ГДИН, или главна дирекция изпълнение на наказанията, е главната дирекция, която изпълнява наказанията. Когато има нещо грешно в някоя от другите главни дирекции, ние наказваме дирекциите, ние наказваме министерствата, ние наказваме кметството. Ние сме главните прокурори, съдии, както в реалния живот по същия начин и тук в Европа. Направено по такъв начин, че да бачи като хора. Но МВР по този начин се държи, когато има кмет, който пристига в града. Всички стрелят, правят каквото си искат, идват на община, правят атентат. И накрая шефовете казват тов да умира тоя. Как е сериозно това? Лично аз като главен секретар, както 5M, главен секретар Барона, казах това цялото нещо от главен гараж да изчезнат веднага и да се наредят в РПУ, защото първо там не беше никакъв евент, никакво раздаване на коли, а беше чисто и просто шибан, малумен генг-вар. Да, казах им да изчезнат веднага от главен гараж, защото там беше идва човек, разстрелва го полицията, това е. Това повтаряне. Даже почнаха да стрелят и по Джънкса, по главни прокурори, по заместни главни прокурори, по главни секретари, което няма как да. Така че, аз не виждам какво наредно съм направил, като съм казал да се разкарат, да спрат да развалят ролплея на хората около тях, да почнат малко да се постигнат и да им дам някакви насоки. Не, те претендират, че си казал да умира кмета. Не, Веско, не казвам за Веско. Веско, окей, разбирам. Той го е казал, какво не казваш за Веско? Веско ли го е казал това? Това го казах, като бяхме в РПУ, там някой почна да мрънка. Да, аз не съм го казал. Обаче не е било по радио. Стига сме се обяснявали като някакви ученички. Това го разбрахме, така нататък продължете. Днеска някакъв полицай беше, където пратих на задачи. Седа пред него, каза му спри да стреляш по сградата, снайпериста, това е наш човек. Той седи, продължава да стреля като идиот. Това момче уши ли няма? Да ти кажа, от толкова много виканици аз нищо не чувам. Не, то нямаше никакво викане. Аз само Слушай, от моята гледна точка, където гледах само споделяния на екран, защото аз не мога сега да влизам в сървъра, абсолютно нищо не се чуваше, нито разбираше. Честно казано, според мен в полицията трябва да се създаде малко ред и дисциплина, защото не може през цялото време всеки да си лафи някакви неща. Значи това няма как просто да се случи. Добре. Надвиквате. Белязан, ти си с... Аз ли ба? Ти си. И кажи ми аз какво съм направил, Че си съществуваш, да. Слушай, отгоре се изписа. Целта на полицията е да опазят кмета жив. Кмета жив ли е? Жив е.
Ние какво грешно сме направили? Какво? Кмета не е 2 метра под земята. Добре, айде.